този свят, за копнежа да се докоснеш до истинското, си плащаш със себе си. Явно вечерта си е бивало. Частите от тялото ми бавно ме намираха, като сглобени от неясни спомени. Чувствах се добре, но изглежда губех форма. Премигнах. Две петна се изместваха встрани всеки път, когато го правех. Станах и отидох до банята. Потърсих промени в своето отражение. Отворих пастата и затърках усмивката си. Изплюх се. Струята се стече в дупката. Единственото, в което вярвам, е кръвта, която плюя сутрин. Да си измиеш зъбите, като да видиш душата си на длан. Всяка сутрин от умивалника ме гледаше това намигащо чудовище, момент, в който всичко друго е без значение. Беше време за кафе, но кафеварката беше празна, а в кухнята не открих нищо. Слизайки до кръчмата долу, сложих една лепенка за търговски вид. Веднага, щом ме видя, барманът сви юмрук. Искам едно кафе. Окей, каза, отпусна юмрука и ми заби една плесница. Вежливо поднесе кафе и ми подаде кърпичка. Захар? Не, стига ми за сега. Седнах в отсрещното се паре, опипах зъбите си и реших, че ще устоя за едно малко. Допих кафето и отидох на бара. Том ме видя, бармана засия. Приготвих се, седнах и нахлузих каскета. Хванах здраво плота и поръчах. Едно уиски, моля. Оцели ме добре, но не паднах от стола. Усетих топла струя от устата си. Докато се свестих, чашата бе поднесена. Ако продължиш така, ще трябва да те пребия. Няма проблем, не съм във форма. И си знаеш, но следващото ще ти дойде в повече. Поседях малко в сепарето, размишлявайки за поезията и издаваните поети, от които има и добри, но не можех да им хвана нишката, за да разбера какво казват тези хора. Сетих се, че още не са ми платили за един разказ. Днес щях да свърша тази работа, поне 20 ритника. Погледнах краката си, бях с подходящи обувки, щяха да бъдат добри 20 ритника. Тогава пред мен премина прелесно създание. Седна на бара. Не бива да се похабява това красиво лице и преди да е поръчала, се озовах до нея. Запознахме се. Едно за дамата, каквото пожелая, и едно малко за мен. Бармана поклати глава и наля, малкото ми костваше още един шамар, а мартинито на девойката ме свали от на земята. Болката беше принизяваща, но краткотрайна, от тези, които те изстрелват в небесата, за да се завърнеш по-лек и усетил смътно истинската красота някъде там, успяваш като хищен магьосник да я уловиш, оголемиш и да я превърнеш в страст. С тези черпени ще си докараш някое счупено ребро. Не му обърнах внимание, казахме си на здраве. Все по-малко мъже черпят в днешно време, а като те гледам, кредитът ти се изчерпва. Пазят си хубавите личица. Разказа ми за себе си, очертаваше се добър ден. Предложих да се разходим и тя прие. На излизане разбих носа на бармана с лакът, заслужиш си бакшиша. Благодаря, пак заповядай. Крачките ни намериха общ ритъм, слънцето се бе показало, улиците бяха измити и се понесохме през повдигащия се от асфалта тънък слой пара.